Добро утро на втори. Вече сме в Сан Франциско. Ето го района, къщичката ни. Чугошо, дедо Павчо и бай Мартин. Насочваме се към спирката на градския транспорт, за да си хванем автобус, метро, тролейбус или каквото е там, за да достигнем до заветната точка Union Square. След което нашият трип в центъра ще продължи. Някакви думи от офиса Сан Франциско до момента. Амазон, вероятно. Брек до брек. Да, доста е трудно. Вчера около един час се мъчихме да паркираме колата. Паркирахме на едно кръстовище. По чудо тази сутрин бяха дигнали. Станахме рано. Аз де. Станах рано, за да може да я преместим. И да имаме все още возило. А не е долар, казвам. А така. В момента се движим в 280-ката на Сан Франциско. Автобусът е много комфортен. Интересно е, че за разлика в България не се води с билет 280-ката, защото истински експириенс е без билет и да без контрола. Продължаваме колко спирки 16 спирки. В момента се разхождаме по улиците на Сан Франциско с Double P, Double G, Double G, IMG-то, Double Y и гледаме 50 нюанса бездомничество. Всякакви видове бездомници. 50 милиона. Ама има Гучито. Гучи. И срещу Гучито един бездомник. Бездомничка или бездомник. Иначе има гледка. Тук там е някакви статуки. Но за в момента информацията, която получаваме за града е, че той е в окаяно състояние. Поне хората, които живеят тук, 680 хиляди са бездомни, нещо такова. 680 хиляди. Което е стабилна цифра. Което е нищо сравнено с ЛА. Защото аз повече. Сега има повече бездомни. Там е кръдъсна една бездомни. Не имам. Значи декризвам и яко. В момента се намираме на Union Square. Първата точка от нашия от нашия маршрут за днес. Площадчето е приятно, около него обаче има строежи, ремонтни дейности. Ето ги нашите спътници в трипа. Аре? Аз взема сега, той е XR, ама може ще го взема от LA. Има най-вероятно обир в банката. От среща звъни звънеца, някой е направил удар. Ай, пресича. Спря. Obvious.
Ето е улицата с известното вю. Байра е 45 градусов. По Целзий. По Целзий или по Фаренхайт? По Келвин. По Келвин, да, това ще я кажа. По Глен Клейн. Кой е? Глайн Клейн. Келвин Клайн. Глайн Клайн. Глайн Клайн. Той се зареди за байра. Да. Това е известен Ломбард стрит. При Джерал Шърман. Нещо и се скараха. А тия къде живеят тук, дали не са мега имби? Тук са всички.
виждаме Алкатрас в момента в далечината. Островчето е там. Обект, който ще посетим други ден. Където ще имаме още репортажи. Само за вас. Специално. И само тук. Ексклюзивно интервю. Първият човек посетил Алкатрас. Българинът. След Гълбин Боевски. Пат Марто Трафикант. Това е Гого, не се нас. Гого Трафикант. Гого е фаста на Алкатрас. Yes. И го затоли на стената и го държали да го разстрелят, ако би го мрял. И въпреки това го... Това вице ли? Чакайте, Мария! Пак Брита. Не, тя не иска да я чакам, е така. Защото е драма. Съзнаен и ни гледа, ако не забива тогава. Добре. Аз... Ти си... Да, ти си знаеш, брат. Долу е Бея. Където ще седем след малко. Сега вземем магазинчето. Китайци до китайци. We are in the Bay Area. Down Oakland. For game 5 again. Варненското представиш. Его Аспарухоя. Аспарухоя му се среща. AKA Golden Gate Bridge. Човек искам да видя колко е тежко. Колко е тежало едно такова, едно буре. А, успех. Браво е, нацепена с долу. Буре, като си направи. Тие където са ги превозвали? Това е 10 кг. Това е 10 кг, това е. 10 кг е добре, какво? Хилава си. А, това. Кафето е Тузва. Е, бати джан. Едното 50 цента. За това е втория? Не, не, по един, защото не знам. Защото майка са двама, а ходите едновременно.
Не знам сега. Даме на време, че да бъде на това. Кай скоро е 45 вечер. И други он. Айде да видим тук Кайри. Кайри, какво ще направи? А, бутнах с пуканата толкова. Тя не ми се пусна на хаос. Къде бе? Тя. Е, 400 вече. Сега ги правим. Къде е долу бе? Ич. Да. Деме, да. Как се? Надолу сме. Снимаш? Няма. Не мога да биш Джейсън Капоно. AKA The Sharp Shooter, AKA Me. AKA The Boy. Да. Все едно гледам как се стреля без Симънс. О май гад, това би се дал. Защото пиеш таблото, те са две, ако дадеш. Куай Ленард, а.к.а. Гого Раптора. Оу, започва ударно. Избухва. Тройка след двойка след четворка. Тук в момента е на шутинг слъп. Дай му! Бей го, брат! Като лазо! Unorthodox shot! Дай, продължаваме! Оу, де! Гогич, продължавай, не се отказвай. Нищо не е загубено все още. Продължавай. Ти си надежда на Торонто Раптърс. Дай му. Оу, това е серия. И резултата, Гого е 14. Имаше bad luck, бро. Добър шампионат. And now, on the red corner, 250 pounds, coming from Vidin, the heavyweight, light heavyweight champ, Bafcho. Let's go. Game, demo game. Oh, започва се. Подготви се. Подготви се, момче. Селект гейм. One player. Да ти върне парите си. Аре! Няма да става с Антонио. Трябва по-десимо. О! Ето го! Бари сме! Бари сме! Виж къде пише! Добре се уче, загрей! Почекай! Чак! Аз си чупа ръката. Не, бе. Абе, тя си не замърсява, не знам. Абе,
Ама аз мисля, че трябва да е така. Е, аз така мисля, че. Ама трябва да се чупиш. Тие контини, да. Ай, какво е? Оу! Да видим и резултата. Това е по-силно от захапката на крокодил. Ой, мой боле. Момент, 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 да усети удара. Готов ли си? Да, ай. Ай. И резултатът... Тосо. Давай, цъка още. Нямам песа. $5 беше за песа. Още нататък. Тък му излизаме от Ferry Marketplace. Те е голям пазар. Говоря с моите фолуари в YouTube. Нищо особено. Храна, птици, миленки. Така, насочваме се към сергийките да видим дали има офертички. Давай, пока. Привет, привет.
can you guys give us seats? We got a couple of small ones. Thank you.
Тара. Ей, ако беше? Добре, че не седнахме вътре. Добре, че бахме отвън къде ще бъде като всеки друг трамвай. Да, беше много як. Особено на тия баери беше готово. Вече беше отвън къде че като всеки друг трамвай, да. Това където се държиш отвън къде на тия перила, е тук е много готово.